един от най-ценните съвети, които ще ви дам. Двете добавки, които не трябва да спирате целогодишно. Това са омега-3 и магнези. Определено мога да кажа категорично, че това са двете добавки, които аз лично не спирам целогодишно. Омега-3, както знаете, тя действа на всички противовъзпалителни процеси в тялото. Страшно много сме говорили по случая, така че не смятам, че трябва да ви обяснявам за какво работи, и най-важното за всички дами, страшно много спомага за растежа и структурата на косъма и на косата, така че никога не я пренебрегвайте, както и за кожата и за много други компоненти. Магнезия също е изключително важен. Изберете си хубава формула, ползвайте го вечер преди лягане в хубави милиграми, защото магнезия се изчерпва много бързо от тялото. Както знаете, около 70% от населението страда от недостиг на магнезия. Поради високите нива на кортизол той се изчерпва брутално бързо от организма. Не го пренебрегвайте, пийте го.